Преди началото на летния туристически сезон Министерският съвет одобри два важни проекта, внесени от вицепремиера Валери Симеонов. Първият е на постановлението на наредбата за определяне на финансово-икономическите елементи на концесиите. Това е наредба, която регламентира прилагането на закона, очаквана наредба, много важна е. Вече няма пречка пред извършването на концесии по новия закон, съобразен с директивите на Европейския съюз. Вторият е проекта на закона за изменение и допълнение на закона за защита от шума, чиято основна цел е да се сложи край на шумовия терор, на който са подложени от години летуващите по родното ни Черноморие туристи. Бяха отчетени забележките на отделните министерства, както и на другите предложения на граждани и на организации. Бих казал, на около 90% са удовлетворени исканията, тези, които имат смисъл, естествено. Иначе текстовете останаха почти без сериозна промяна, което за мен е добър комплимент, не само за мен, а и за хората, които подготвяха закона. Това са правните дирекции на Министерство на здравеопазването и Министерство на вътрешните работи. Закононарушителите, подлагащи на шумов терор летовниците, а и не само, ще бъдат санкционирани почти двойно, посочва вицепремиерът Симеонов. Очаквате ли това да ограничи съответно нарушаването на закона? Да. Законът така е направен, че е достатъчно категоричен и няма да има повече възможности за обикаляне на неговите параграфи. Вредите от шума са много сериозни. Те са и в битов, те са и в криминален план. Знаете, че много престъпления започват точно от шумна музика. Те са и от икономически аспект много важни тези промени, защото те ще осигурят нормална среда за почиващите туристи. Очаква се преди началото на летния туристически сезон законопроектът да бъде внесен за гласуване в пленарната зала.